Знаеш ли, че светкавицата веднъж случайно попадна в вселената на Марвел? На Runner, космическо същество, обсебено от скоростта, искаше да определи кой е най-бързият спидстър на Земята. Затова организира надпревара, наречена Великото състезание. По време на събитието, мистериозен мъж се появява от светкавица, която е ударила пистата. Той носил разкъсан червен костюм, жълти бутуши. Казва, че идва от друга вселена. Последното нещо, което си спомнял, било бягане, а името му било Buried Alien. Очевидна препратка към Barry Helen. Оригиналният Флаш. Този комикс е публикуван след събитията от Crisis on Infinite Earths, в който Флаш се жертва, за да спаси вселената. Buried Alien без усилие изпреварил всички и спечелил надпреварата. The Runner дори го нарича най-бързият човек на Земята, което е един от прякорите на Флаш. А ако искате да ви разкажа повече за някой ваш любим супергерой или суперзлодей, последвайте ни и пишете в коментарите.